Ще ме страхнеш ли? Аз те снимах тебе. Мирко, сега ще размотаваме въже първо. Кайте си го, кайте си го. Добре, кайте си го. Стоп! Добре, дай рука си. Стоп! Размотаваме въже още малко. Така. Айде сега, развъртай си и всичко. Чакай! Добре. Малко ляво. Първо. При парашутчето. Виж къде правя парашутчето, къде и се закачи на него. Ето, търпей ме ти! Много рязко беше нагоре в един момент. А? Значи много рязко, никакъв контрол, тръгнах наляво. Просто той не много натоварването. След това се Да чакай, че... Разбираш ли, аз викам, аз отцепвам, че... при това положение, като не си е комфортно. Стана ми супер дискомфортно, разбираш ли? Дърпай ме ти. И никакъв контрол, просто крилото беше толкова зад мене, че нямаше контрол. Не горе височина, аз мисля колко ме дигнеш толкова са. Дай, после не дърпаш ти мен. Чакай. Да. Там ти имаш, бе? Имам. Много рязко, бе. Значи той има друга особеност, която не знаеш. Когато има корем на въжето,
това не отчита, че си го затегнал, разбираш? Еми да. И когато... Ти трябва да го отпуснеш и да догониш със скорост корема. Да, обаче когато си натиснал преди ти да увеличиш натоварването, пък е имал корем, като го догониш става това рязкото опъване. То не може да свали толкова бързо. Много рязко беше и... Ма не е правилно, като нещо не е наред, по-добре е да отсечеш. Чак. Какво? Пастъре, Чакай, не е закачан. На тъмно ли се закачахте? Не знам. Аз съм дръпнал, ето чика. Имало причина да дойде да среща. Значи ако викам нещо, само командите да не са да ми се заплели, че... Готов съм по принцип. Окей, Сърватка.